And giving us promises, and now sorry? I will call you. I said I will call you. You're playing with people's lives. This is wrong. You're incompetent, crook. Ще ви се обадя. Извинай. Може се обличиш. Вижда, Фина, както ти казах, резултатите от ултразвука хич не са добри. Риска от генетично заболяване е много, много, много висок. И то при двата плода. Родителите не искат да поемат този риск. Оговорката отпада. Разбира се, ще поемат всички разходи по аборта и плюс 1000 паунда за причинените главоболия. Така че колкото по-бързо действаме, толкова по-добре, защото със всеки изминал ден нещата стават все по-сложни и по-сложни. Просто няма как да... Колкото повече изчакваме, риска... Утре как си? Мини ми я баймайте. Дафина, чакай,
Колко още смяташ да чакаш? Колкото по-бързо го решиш, толкова по-безопасно и по-лесно ще станат нещата. Що не ми вдигаш, бе? Скъсах се да ти търся. Слушай, човек, знам какво си мислиш. Тия деца просто не са твои. Ви даже генетично нямате нещо общо. Добре, бе, как ще ги гледаш? Ти сега нямаш пари. Да ви говорим, че скоро ще почне да ти личи как се оправдаваш пред хората. Даваш ли си сметка, че това, което правим, е незаконно? Може и двамата се окажем зад решетките. Ти ще го правиш това? Кое? Кое? Какво? Как така ще го правя? Не виж ли в кюла една сме се набутали и двамата? Не, защо въобще го правиш? Цялото нещо. Разбери. Ако действаш по правилата, много неща и такива дребни, обикновени, човешки неща не могат да се случат. Да не говорим, че просто няма правила, има хаос. Номер е и в този хаос, ти да вземеш правилното решение. Чакай бе, човек. Дафина! Нека да го уточним какво си има предвид. Например, ако един мъж не може да нацепи дърва както трябва, жена му, ако каже какъв мъж се явяваш, ти ни дърва не може да нацепиш, това означава, че тя го дисквалифицира в зрителните социални характеристики на пола. Разбира се, това не си да основава на пола. Според професор Константинов обаче и без да се харчат 30 милиона лева за референдум, вече е ясно. Общественото мнение е непоклатимо 2-1 против конвенцията. Друг е въпросът, че за да е легитимно допитването, трябва да се произнесат минимум 3 милиона и 600 хиляди души. Ако и да си измие зъбите! Ако той няма да набере необходимите 3 милиона и 600 хиляди участва, тогава да си долу парите ще ми ги хвърли на вятър. Парите, които ще отидат за... Искам за къщата. Рая, тая приказка не ни ли омръзна вече? Искам за къщата. Един ден, съвсем скоро, мама и Рая за първи път ще се качат на самолетче. Самолетчето ще се вдигне в небето и ще ни полюшва. И в него Рая ще заспи много сладко. После самолетчето ще кацне бавно на земята и ще се чуе гласа на капитана. Добре дошли в Испания. И от летището мама и Рая ще отидат право на плажа. Там Рая ще си събуе обувките и ще тича по пясъка. И после ще отидем в новата ни къща. А новата ни къща ще е 3 пъти по-голяма от тази. И Рая ще си има една голяма стая само за нея, за да си пише домашните по-испански и да си играе. А от прозореца ще се вижда океана.
Вижда ли се дали със сигурност? Единият ти плод е с увреждания по всички показатели, а другия не мога да го видя, защото е прекалено активен в момента. Но при него и предния път нещата не седяха много добре. Аз мисля, че трябва да действаме. Слушай, Дафина, трябва да те приемем още сега. Настоявам даже. И утре в 9. Може ли да ги видя? Нали ги видя вече? Искам да ги видя пак. Ето. И дай да помислим заедно, ако искаш. Все пак, решението е твое в края на краищата. Ще могат ли да говорят? Такава диагноза може да се постави само след хромозомни изследвания. Амниоцентеза или... Не, това за тебе не е вариант. Компенсацията от Катя и Ричард. Нали знаеш, че можеш да разчиташ на мен, за каквото и да било? Казахме ви да не ни търсите повече. Никога. Единият плод е здрав, момиченце. Бамите, ти защо сега така? Е, какво толкова? Ела? Ела? Жена ми те праща кекс.
И парцала ще го оставиш от време на време на мен. Най-прясната мис Плеймейт, Нора Неткова. Човекът, който владее по-добре езика на тялото, отколкото българския. Алфредо Торес. Последната модна тенденция. Стилистът и гримьор на звездите Валентин Ковагин. Човекът, който се радва, че вече е слаб режисьор, Люси Иларионов. И актрисата, която мина по червения килим, но не в нови там, а в там. Борислава Стратиева. А и тази седмица сърмите на седмите ще слива... Искам да ти кажа нещо много интересно. Готова ли си за разходка? Тъй като гледам, май да. Само да оправим документите преди това. Ето тук. Ето тук на подписче. Това за кое? Информирано съгласие. В общи линии, че си наясно, че в това състояние нормално раждане не може да има. Би било опасно и за двете деца, и за теб. Затова се налага секция. Ето тук. Ето тук. Тук. Попълнила съм. Формалност. Те всички родилки подписват. И ето тук. Айде, отивай при Монева. Аз отивам за поличка до отделението, ти през това време се приготви. Айде. Докторе, споделите много ви благодаря с това, което направихте за мен. Абе, нещо човек, магиосно. Абе, не се прави така, бе. Ай, благодаря ти. Поздрави на Гергана. Мерси. Успех. Как си? Добре.
Я дай да видя. Добре. Децата. Виж, при едно от децата нещата малко се поусложниха при момиченцето. Не можахме го спасим. Виж, знам, че ти е шок в момента, затова искам да си почиваш. А трябва ти си ли сега в този момент? Чули, трябва да си почиваш. Много е важно за теб. До вечера ти обещавам, сестрата ще ти донесе другото. Момченцето, сина ти. Хайде. Виж, чуй ме. Може да е малко грубо, цинично. През очите са ми минали много неща, Дафина. Помисли. Даже сигурно е по-добре така. Ти с две деца с увреждане нямаш да се справиш. Ай, почивай.